Показвам ти един микс кашон от 9 барф рецепти. Хайде да видим кои са те. Започваме с нашия бестселър, фермерската рецепта, базова комбинация от пилешко месо, плодове и зеленчуци. Следва средиземноморската рецепта, също с пилешко месо, но допълнена с дробчета, сърчица, зехтин, ечемични стръкове и билки. Австралийската рецепта обогатява менюто с телешко месо, овес, мятки, ленено семе и още полезни съставки. Продължаваме с американската рецепта с плъшко месо, чудесен лек вариант за кучета с алергии, чувствителен стомах или наднормено тегло. Следва британската рецепта с нежно заешко месо, целина, моркови и портокали. А сега любимата на много кучета шотландска рецепта. Дали заради агнешкото месо или шкембето, кучетата я обожават. Съдържа семена от чия, супер храна, богата на омега-3. Имаме и Powerbank, рецепта без кости, само телешко месо, дроб, сърце, шкембе и още полезни съставки. И последно, тази интересна рецепта с цветове от канабис сатива и конопени семена. В сайта можеш да прочетеш всичко за нея, заслужава си да знаеш как действат тези съставки. Микс кашоните са идеалният начин да осигуриш пълноценна диета на твоя любимец, без да мислиш кое и как да комбинираш, защото ние вече сме го направили вместо теб.